1 ноември. Ден на народните будители. О, будители народни! Звезда ли в гърдите ни огън запали? Мечта ли красива ни вика на път? Та ведра усмивка лицата ни гали. И птици на воля в небето летят. О, вие, будители верни, народни, разбили тъмата на робската нощ, отдали живот, за да бъдем свободни. От вас идва нашата сила и мощ. Следовници горди, достойни сме ние, ще пазим завета ви, жив и свещен. Додето в сърцата ни огън се крие, ще крачим по пътя от вас осветен. Тихо бе! Народни будители, акстрофи, народни будители, вечни и святи, апостоли наши, бъдете признати, радители за свобода на нашата страна. Ние славим вашите писмена. Днес и всякога носим цветя и кичим вашите имена. Берон написал рибния буквар. У нас е най-скъп е този ценен дар. Добри Читолов ни завеща истини чрез своите слова. Те са мъдри и навред. Ехо носи по целия свет. Любов за винаги ще пазим в сърцата. Истината вечна свята. Кой в робските години бранил родното ни слово, от изчезвали спасини, да сме българи отново? Да, будители народни, тъмнината разрушили, българският дух свободен, с книгите сте съхранили. С уважение огромно, българинът цвете дава, нека всеки да запомни, що са сторили тогава. Будителите са хора, учители, които пробуждат духа на младите българи, учат ги на четмо и писмо и на любов към книгите. Паисий Хилендарски, Често наричан още отец Паисий, е български народен будител и духовник, автор на история славянобългарска. Софроний Врачански, Известен и със светското си име Поп Стойко Владиславов, а по-късно Врачански епископ, е български народен будител и духовник и пръв последовател на делото на свети Паисий Хилендарски. Иван Вазов, Е български поет и писател, наричан често патриарх на българската литература. Григорий Цамблак, Е български средновековен писател, представител на Търновската книжовна школа. Владислав Граматик, Е български книжовник, писал на старобългарски език и работил през втората половина на 15 век. Считан е за късен представител на Търновската книжовна школа. Неофит Бозвели, Наричан също Неофит Хилендарец, е български духовник, един от водачите на националното просветно и църковно движение през Възраждането. Неофит Рилски, Е български монах, учител и художник. Една от водещите фигури в българското просветно движение през първата половина на 19 век. Васил Левски, Е псевдонимът, с който е известен Васил Иванов Кунчев, български революционер, идеолог и организатор на Българската национална революция, основател на вътрешната революционна организация. Христо Ботев, Е български национален герой, революционер, поет и публицист. Стефан Караджа, Е български национален герой, революционер от Българското национално освободително движение и войвода. Хаджи Димитър, Е един от най-значимите български войводи. Загива едва 28 годишен след тежко сражение на четата му с османските части. Любен Каравелов, Е български поет, писател, енциклопедист, журналист, етнограф, национален герой, поборник за освобождението на България от турско робство. Добри Петров Чинтолов, Е български поет, композитор и педагог. Баба Тонка, Организира и включва
своите синове в борбата за сражение на българската държава. Райна княгиня, Знаменосец в четата на Бенковски. и още много други. Нека благодарим на всички знайни и незнайни, минали и настоящи народни будители за идеята, която са ни завещали, а именно, че будността е важна предпоставка за едно по-добро бъдеще, лично и общосънародно. Честит празник!